Здравейте, фенове на българския футбол! Вие се с Христов Спорт и рубриката ни Светът на футбола. Втория кръг от FBET Лига вече е в историята, а той ни предложи всичко. От исторически разгроми в големи дербита до инфарктни обрати в последните секунди. Шампионатът набира скорост, а фаворитите започват да се отделят на върха. Макар че някои от тях трябваше да преминат през истински ад, за да вземат своите точки. Днес ще направим детайлна дисекция на случилото се по терените в София, Варна, Пловдив и Русе. Останете с нас за пълния анализ на кръга. Започваме от морската ни столица. Стадион Тича беше сцена на едно от най-чаканите събития – варненското дерби. Но това, което видяхме, не беше равностоен сблъсък, а пълна доминация на Спартак Варна, които буквално прегазиха вечния съперник с 3-0. Спартак влезе в мача с пределна мобилизация. Резултатът беше открит в 33-та минута от капитана и лидер на защитата Ангел Грънчов, който се възползва от отлично центриране при статично положение и смълча трибуните с глава. Моряците опитаха да отвърнат, като Асен Дончев и Мигел Барандаш бяха най-активни, но на път им стоеше един титан – Пламен Илиев. Опитният страж направи серия от феноменални спасявания, които отчаяха нападателите на Черно море и запазиха мрежата му чиста в критични моменти. В края на двубоя, когато домакините хвърлиха всичко в атака, Спартак нанесе своите съкрушителни удари на контратака. В 88-та минута младият Георг Стояновски удвои, отбелязвайки своя втори гол за сезона, а в добавеното време Рикардо Соуза оформи крайното 0-3. Това е исторически успех за Спартак. Победа с такава разлика на терена на Черно море не е виждана от десетилетия. Соколите летят високо и вече са в топ 3 на класирането. Пренасяме се в София за столичното дерби между Локомотив София и Левски. Матчът започна емоционално с жест от феновете на сините към треньора на железничарите Любослав Пенев, който води битка с коварно заболяване. Транспарантът Кораж Любо, спечелин най-важната битка, беше моментът, който обедини всички на стадиона. На терена обаче битката беше безмилостна. Първото полувреме завърши без голове, въпреки че ВАР отмени попадение на Ерол Дост за Локомотив заради игра с ръка още в 11-та минута. След почивката домакините изненадващо поведоха в 63-та минута чрез ветерана Спас Делев, който наказа колективна грешка в синята отбрана. Левски обаче показа защо е действащ шампион. Треньорът Хулио Веласкес направи тактически корекции, които дадоха резултат в последните 15 минути. В 77-та Рейналдо Саторно изравни, а само 5 минути по-късно Сержиньо Араухо завърши пълен обрат за 1-2. ВАР отново се намеси, отменяйки още един гол на Рейналдо заради засада, но това не попречи на сините да запишат втора поредна победа и да запазят перфектния си актив от 6 точки преди важния реванш в Европа срещу Университатя Крайова. Най-резултатният матч в кръга се изигра на националния стадион Васил Левски, където ЦСКА прие Ботев Пловдив. Червените трябваше да заличат лошите впечатления от нулевото равенство в първия кръг с Славия и го направиха по възможно най-драматичния начин. Ботев поведоха в 38-та минута чрез Карлос Алгара, но радостта им беше кратка, тъй като само 3 минути по-късно Жоел Цварц изравни. Истинското шоу остана за финалните акорди. В 89-та минута отново Цварц се оказа на точното място, за да даде преднина на ЦСКА. В добавеното време Йоанис Питас покачи на 3-1, а Асен Чандаров успя само да върне едно попадение за канарчетата в 93-та минута, оформяйки крайното 3-2. С двата си гола Жоел Цварц вече има 2 попадения и се утвърждава като водещ реализатор за армейците. Лидерът в класирането Лудогорец не срещна сериозни затруднения при гостуването си на новака Дунав Русе. Разградчани спечелиха с 2-0, като головете паднаха в началото на двете полувремена. Бърнард Текпетей откри в 14-та минута, а Руан Круз подпечата успеха в 47-та. Хендрик Бонман записа своята втора суха мрежа от началото на сезона, което оставя Лудогорец на върха без допуснат гол. В Бистрица ЦСКА 1948 постигна трудна, но важна победа с 2-1 над Ботев Враца. Флориан Крепс даде аванс на домакините в 19-та минута, но юношата на Левски Мартин Петков изравни за врачани след почивката. Победата за тима от Бистрица донесе Атанас Илиев в 78-та минута след асистенция на Драган Кривич. Мартин Петков пък вече има 2 гола в 2 мача, показвайки отлична форма. В Кърджали Арда измъкна минимална победа с 1-0 срещу Славия. Матчът вървеше към нулево равенство, но в 3-та минута на добавеното време Атанас Кабов взриви трибуните с победен гол. В Пловдив Локомотив успя да надделее над Септември София с 2-1. Смърфовете поведоха чрез
Жулиан Лами, но Александър Джамов изравни в края на първата част. Победата за домакините дойде по куриозен начин в 88-та минута след автогол на Кубрат Юнаш Ч. След 2 изиграни кръга, класирането започва да придобива интересен вид. Лудогорец и Левски са единствените отбори с пълен актив от 6 точки, като разградчани са първи заради по-добрата си голова разлика – 3-0 срещу 4-2. Изненадата е на трето място, където се намира Спартак Варна с 4 точки и най-добрата атака в лигата – 5 отбелязани гола. Със същия актив от 4 точки са още ЦСК 1948, ЦСК и Арда. При голмайсторите имаме триумвират на върха – Мартин Петков, Георг Стояновски и Жоел Цварц имат по 2 попадения. Прави впечатление, че 2 от тях са млади български играчи, което е положителен знак за родния футбол. При асистенциите списъкът е дълъг, но прави впечатление влиянието на играчи като Евертон Бала от Левски и Драган Гривич от ЦСК 1948. За да разберем тежестта на тези резултати, трябва да погледнем към историята. Левски, който в момента защитава своята 27-ма титла, спря миналия сезон рекордната серия на Лудогорец от 14 поредни шампионата. Битката между тях обещава да бъде епична, докато ЦСК с неговите 31 титли се опитва да се завърне на върха след дълго прекъсване от сезон 2007-2008. Спартак Варна пък със своята славна история като наследник на Шипченски Сокол напомня за времената, когато беше непреодолим фактор. Вторият кръг ни показа, че никой не е застрахован от изненади. Видяхме, че домакинският фактор не винаги помага, както усетиха Черно море и Дунав Русе. Предстои ни трети кръг, в който Левски приема Септември, а Лудогорец е домакин на Ботев Враца. Ще успеят ли лидерите да запазят темпото или ще видим нови размествания в челото? Коя беше най-голямата изненада за вас от този кръг? Разгромът във Варна или трудната победа на ЦСК? Пишете ни в коментарите. Между другото, да не забравяме, още тази вечер започва и продължава похода на българските отбори в Европа. ЦСК 1948 се изправя срещу Спартак Търнава. Утре Левски срещу Университатя Крайова. Четвъртък ЦСК продължава срещу Карабах. Лудогорец ще се опитва да прави обрат срещу Апоел Тел Авив. Всичко за тези мачове в следващия епизод в петък. Благодаря ви, че бяхте с Христов Спорт. Не забравяйте да се абонирате за канала и да ударите лайк бутона, ако обзорът ви е харесал. Ще се видим отново след следващите вълнуващи мачове от евротурнирите. До нови срещи!